Здравейте, приятели! Днес ще покажа как да си направим биткоин портфел, за да можем да си закупим биткоини. Както знаете, за да можем да си закупим биткоини, е необходимо да имаме биткоин портфел, в който ние да ги колекционираме. В другото видео ще разгледаме по-подробно как да закупим биткоин на най-изгодната цена, но сега ще разгледаме всъщност как да направим своят портфел и кой е най-удачният избор за биткоин портфел. В момента аз използвам CoinPayments, тъй като смятам, че този портфел е наистина доста стабилен и сигурен от към защита. Също така е доста семпъл за използване, за депозиране и за тегляне на средствата. Така, нека да се регистрираме. Значи за тази цел натискаме на Sign Up, ето тук горе в дясно, след като влезнем. Така, значи това, което е необходимо, е да въведем своите данни. Така, на юзернейм пишем никнеймът ни, с който ще се вписваме всеки път. Значи да кажем, пишеме Гошо 23. Така, на имейл можем да напишем примерно Gosho 23@gmail.com. Повтаряме имейла тук и въвеждаме паролата, която трябва всъщност да съдържа голяма буква, цифра и символ. Например, пишем, да кажем Lara, ето с голямо L, Lara 456 и звездичка и повтаряме тук Lara 456 стичка. Чудесно, значи въвеждаме си никнейма, имейла, паролата и тук избираме зоната, в която се намираме. Значи ако сме от България, трябва да търсим София. Значи тук даже по континенти са подредени. Азия, значи Европа е най-отдолу, ето я. И търсим София. Чудесно. Даваме потвърждение на тези две тикчета за правилата на компанията, че се съгласяваме. И тук трябва да въведем ето този код. Чудесно. След това натискаме на Register и това, което ще е нужно, е да потвърдим нашият имейл. Ще ни изпратят имейл на почтата, която сме въвели ето точно тук, на която ще има един линк, който просто трябва да го натиснем, за да потвърдим нашата регистрация. В случая аз вече съм направил регистрацията си, така че нека да се впишем и да прегледаме основните функции всъщност на CoinPayments. Така, даваме на логин. Така. Ето, както виждаме, иска ни код за потвърждение. Двойна защита. Точно заради това избирам този портфел, тъй като има двойна защита. След като въведем своята парола, ни праща втора парола всеки път на нашият имейл адрес, за да потвърдим. Така, влизаме обратно на имейла, за да вземем паролата. Имейлът ни, за да потвърдим. Чудесно, ето го и кодът. Копираме го. Ето това е кодът. Копираме го. И го поставяме ето тук на код. Чудесно. Даваме на логин. И вече сме вписани успешно. Така, значи това представлява нашият бек офис. За да влезнем в нашият портфел, трябва да натиснем ето тук на Your Wallet. И тук вече виждаме, че можем да колекционираме дори и други криптовалути, но в случая това е биткоин. Тук ще видим нашият баланс в биткоин, в долари. А от тук, от Bitcoin Options, всъщност можем да направим депозит, да изтеглим спечеленето. И това са останалите функции, като историята на нашия депозит, на тегленията ни. Така, да кажем, че например искаме да направим депозит. Отиваме ето тук, за да вземем нашия биткоин адрес. Ето, както виждате, тук тези двата са моите биткоин адреси, на които аз мога да получавам биткоини. Да кажем, искате да ми изпратите биткоини. Аз ви пращам от биткоин адрес.
вие отивате ето тук. Значи, ако нямате все още биткоин адрес, може да си създадете ето тук. Add New Deposit адрес. Цъкате на него и ще ви се отвори нов адрес. Можете да направите колкото си поискате адреси. Така, да кажем, ето това е моят биткоин адрес. Аз ви го копирам. И ви го изпращам на вас. И ви искате да ми изпратите, да кажем, $50 на моят биткоин адрес. Влизате вие на Bitcoin Options и давате на Send and Withdraw. Чудесно. След това, тук въвеждате моят биткоин адрес. Тук въвеждате сумата, която искате да ми изпратите, да кажем, може в долари или в биткоин да изберете. То автоматично си ги пресмята. Ето виждаме, $50 са 0.054 и натискате на Request Withdrawal. Така, след като натиснете на Request Withdrawal, ще ви поиска потвърждение на имейла ви. Той ще ви изпрати имейл, в който също трябва да натиснете един бутон, т.е. един линк, с който да потвърдите плащането, и това е, вече аз ще съм получил своите биткоини на моят адрес. Почти няма такси на биткоин, както знаем, биткоин взима такси от порядъка на 0.010 хиляди. Ето, сега ще пресметнем всъщност колко са това. Ето, виждаме, дори няма и 10 цента, по-малко от 10 цента за транзакция. Всъщност тези по-малко от 10 цента са за блокчейн веригата, за подпомагането, и тъй като има твърде много транзакции, тя е нужно да се поддържа. И това е, приятели. Значи, ако искаме ние да изпратим на същия принцип, дават ни нашия биткоин адрес, ние го въвеждаме тук, пишем сумата, която искаме да изпратим, натискаме на Request Withdrawal и човекът вече е получил сумата, която сме му изпратили. По същия начин работим и с компаниите, в които сме инвестирали, в които участваме. На същия принцип е, в другите видеа ще разгледаме вече как да закупим своите биткоини и да можем да стартираме успешно. Това е от това видео. Надявам се да съм бил полезен с регистрацията и с работата в бек офисът на портфейлът. Ще ви видя в другото видео. Успех! Чао от мен!